Здравейте, приятели на YouTube. Днес ще ви покажа как да си направите тайна врата. Първо копайте 3 дупки. После още 3 надолу. После следващото още 3. Да станат 6 дупки. После копайте още 2 и едно отгоре. После копайте още 2 и едно отгоре. Имате редстоун. И покривате всичко. Имате факла. И я подставяте тук. Това ще стане така. И после взимате нещо, за да се покрие отгоре. И трябва да стане това. После взимате и бомби. Подставяте отгоре. И после още два отгоре. После ето така трябва да стане. Ставите на всички отгоре и редстоун. И пак също. Едно купче отгоре и редстоун. Трябва да се получи това. Когато поставите това, ще стане това. Ще ви се получи. Извинете. Вие можете да си закриете, по-точно да не се вижда. Трябва да се получи това. И ето какво трябва да се. Представете си, че това е моята къща и влизам. Къща да не съм я закрил. Това е всичко. Ако ви е харесал този клип, коментирайте.